Здравейте, хора! Искам да ви кажа, много хора се чудят какво ще е времето през зимата. Само единствено аз мога да ви го кажа. Така, значи, ако сте чували по медиите, по новините, имало някакъв човек, който познава времето, това съм аз. Тази зима, ще бъда по-накратък, тази зима непрекъснато ще вали. Дъжд, сняг, където, както дойде. По принцип ще бъде малко мека зимата, няма да е много студена. Все пак ще е студена, но няма да е много студена зимата. Тази зима и пролетта ще вали непрекъснато. Чак лятото ще има малко така суша. Това беше моята прогноза. За зима 2020-2021 непрекъснато ще вали. Дъжд, сняг.